Здравейте! На гости сме на съдия Трендафил Данаилов на кафе. Той има богат опит в българското правораздаване и ще започнем с няколко въпроса. Да ни разкажете, господин Данаилов, за съдебния процес, който беше образуван срещу българите в обвинения на 13 май 1981 година за покушение срещу един много влиятелен човек в Европа, папата. С удоволствие ще ви разкажа това, което зная и моите участия. Както е известно, на 13 май 1981 година на площада в Рим, пред катедралата Свети Петър, турският терорист Мехмед Али Акджа стреля срещу римския папа Йоан Павел II и за щастие успяха да го спасят. Това беше един терористичен акт, който даде отражение в международен мащаб, но който в известен смисъл се отрази и на отношението към България на целия католически свят, въобще и за западния свят. Тогава беше периода, така наречената студена война между двата свята, източния и западния блок, и се използваха различни компромати по отношение специално на източния блок, в което бяхме част и ние, българите, като верни съюзници тогава на тогавашния Съветски съюз. Така че покрай този терористичен акт на Мехмед Али Акджа по отношение на папата, крайна сметка свързаха и с нашите тайни служби за наше участие в този атентат, а по този начин срещу целия източен блок, начало Съветския съюз тогава, специално КГБ. Как да ви кажа, аз знаех за този случай за атентата, това, което беше публикувано в пресата тогава, че Мехмед Али Акджа е стрелял срещу папата, че беха го арестували, че се води дело в Рим срещу него за този атентат. Това беше 1981 година. И след година-две почнаха да тече информация вече, че ние сме обвинени българите за участие в организация на този терористичен акт. И по този повод и във връзка с това
беше арестуван най-напред един от нашите българи, служител на БГ Балкан, Сергей Антонов, който е служител на летището в Рим от името на България. След това допълнително беха обвинили, че участие в атентата срещу папата имат още двама българи, а именно касиер-счетоводител на нашето посолство в Рим Тодор Айвазов и секретаря на военния аташе Желю Василев. Сергей Антонов беше задържан в Римския съд, а Желю Василев и Тодор Айвазов бяха в България. Желю Василев, понеже беше изтекал срока за неговото командироване в Рим, беше се прибрал в България. А Тодор Айвазов е бил пристигнал в България да урежда някакви служебни въпроси, свои лични неща, от личен характер, да купува в някакъв апартамент и нещо подобно тогава. В този момент вече средствата за масова информация в Италия сигнализират, че са обвинени още българи и тогава нашите не разрешават на тези наши двама българи, на Желю Василев и Тодор Айвазов, да се върнат в Рим, понеже ще бъдат задържани. Аз не знам дали е имало тогава, а не знам дали и сега, дали има договор за правна помощ между България и Италия. Не съм наясно по този въпрос. Но при това положение, при това обвинение, естествено, че все пак България трябва да защити по някакъв начин своите поданици. Повод за тази информация, тази провокация по отношение на тези българи е статията на една американска журналистка, американка по произход, но живуща по това време в Рим, Клеер Стърлинг. Тя е била сътрудник и с нейни колеги още на американските тайни служби. И повод за тази първична информация и разгласяване за българското участие, така наречената българска среда, атентата срещу папата, вече тръгва от нейната статия, която е публикувала в италианските медии, оттам в целия свят. Сега в католическия свят да подсегнеш на папата, все едно да посегнеш, както викат мюсулманите на Мехмед, на това Мохамед или на Аллах да се казва. И обясними интереси на целия католически свят от това покушение срещу папата, в каква степен ни повлия. Сега, понеже нашите българи, наша държава не им разрешава да отидат в Рим, а те там вече в Рим се водят като подсъдими. Следствието в Рим се води от техния следовател Иларио Мартела, който беше идвал между другото в България за известно време тук да събира някакви данни, но така или иначе те се водят подсъдими. Сега има нужда от развитие на нашите обвиняеми лица, фактически подсъдими при тях, защото Сергей Антонов поначало е отричал изцяло участието си в този атентат. Но по отношение на другите да има също някакъв разпит. И тогава на базата на добронамереност, и не знам как да го определя точно, българските и италианските власти се разбират тези двама българи, Желю Василев и Тодор Айвазов, да бъдат разпитани по делегация от български съд, делегация на Римския съд по отношение на България, но те са съгласили италианците българите да бъдат разпитани по българското законодателство
и да не бъдат разпитани като подсъдими, а като свидетели. Тоест, подписана е някаква вербална нота, която е подписана от двете страни. И на тази база трябва да се изпълни това съдебна поръчка. Какво представлява съдебната поръчка? Съдебната поръчка, за което съм много наясно по този въпрос, когато трябва да бъдат разпитани някои лица, дали като подсъдими, дали като обвиняеми, дали като свидетели и така нататък, делегиращи орган, примерно съда, изпращан въпросен лист до даден съд, пример, ако трябва да разпитам даден свидетел, по дело, което се гледа в София, но лицето, свидетелят е в Бургас, примерно, вместо да идва от Бургас в София за разпит, нашия съд, моя съд, ще изпрати един въпросен лист до Бургаския окръжен съд, да го призоват там и по този въпросен лист, който аз съм го задал, по тези въпроси тамошният съд трябва да го разпита, да приключи съдебно заседание и ми изпращат този отговор на тези въпроси с съдебния протокол, който аз го използвам като доказателство по това дело, което ще го решавам. Така се спестява разстояние, така се разходи и така нататък. Така че по същия начин, ако иска Римския съд да бъдат разпитани нашите българи, понеже те лично не могат вече да ги разпитат, понеже не отиват в Италия, трябва да изпратят въпросния лист при нас тук, ние да ги разпитаме, нашия съд да ги разпита, да им пратим съдебния протокол, който те да го ползват вече при решаването на делото. Това е същността на съдебната поръчка. Аз самия научих за такова договаряне между двете държави от пресата. Не бех наясно, че мене ще ме ангажират или когато ще трябва да се изпълнява съдебната поръчка в България. Въобще тия неща не бех наясно. И прибирайки се, това беше, ако не се лъжа, декември 1983-та, бех не работил още в съда, и по едно време ми се обаждат по телефона от кабинета на главния прокурор Костадин Лютов, професор Костадин Лютов се казваше. Обаждат ми се, че той ме кани при него в кабинета си, а в кабинета му и заместник министър на правосъдието Иван Мавров, когато лично познавам, с него сме със студенти, той беше по-възрастен от мене. Преди това беше председател на окръжен съд в Бургас, преди да е заместник министър. Ме канят за някакъв разговор. Отидах аз при тях и те ме уведомиха, че на мене се възлага да изпълнява тази съдебна поръчка на Римския съд. Кой го е решавал? Как го е решавал? Откъде са се насочили към мене? Не мога да кажа. Верно, че аз бех набрал доста голям професионален житейски опит. Толкова години вече съдия бях. И ми казаха, че ако има насрочени мои дела, да ги отложа, да се съсредоточат цялото си внимание по изпълнението на съдебна поръчка. За изпълнението на поръчката аз трябва да получа самата поръчка от съдебна поръчка от Римския съд, в която трябва да съществува този въпросен лист, за който аз трябва да разпитам подсъдимите. Така наречени подсъдими. По тях са подсъдими. И те ми връчиха някаква преписка от Министерството с няколко листа, преписани показанията на Мехмед Али Екдже, някой ги е преписал, ма ръкописно, като че ли ученик ги е преписал, и вербалните ноти, а въпросен лист го няма. Насрочих аз, ако си спомням, беше между 20 и 30 декември 1983 година да изпълня съдебната поръчка, като преди това с
замминистра се уточнихме, че ще проведем съдебната поръчка не в съдебната зала тук, а един голям салон има парк хотел Москва, в който трябваше и да пребивават самите англичани, които имаха интерес, но още тогава не ставаше въпрос, че самия Римски съд ще пристигне на присъствие на съдебната поръчка. И ще казва защо. Защо не беше необходимо неговото присъствие. Това нямаше нужда от съдебната поръчка, той сам идва тук да разпитва, ако трябва да разпитва. Фактически информираха ме допълнително, че целият Римски съд ще присъства и той на изпълнението на тази съдебна поръчка. Ама то какво излезе? Че аз съм съдята, а самия Римски съд, съдиите, които ще участват, те дойдеха в състав начало с техния председател Сантяпици, още един съдия Толико и прокурора Марини. А дойдеха и някои италиански адвокати и те фактически страна ще бъде в процеса, аз съм съдята и те имат право да задават въпроси, да разпътват и така нататък. Чакам обаче аз въпросния лист, няма никакъв въпросен лист. И случайно срещам коридорът с главния прокурор, се вижда на Коста Лютов. И той ме пита, вие какво стана, изготвили въпросни лист? Той ме пита. Викам, добре, ние се познавахме. Той се казваше Костадин Лютов. Аз си му вика Коста Лютов. Викам, Коста, добре, защото ще готви аз въпросен лист на Римския съд, ще трябва да ми го прати на мене. И вика, ти си го изготви. Аз нямам материали, които да знам какво точно го обвиняват, освен Сергей Антонов, и какво обвиняват и другите, в каква цялост ги обвиняват. И понеже Мартела, техният следовател, беше идвал тук, и беха събирали някакви данни, какво беха говорили, какво са писали, имаше един следовател, Йордан Орманков, се казваше, който го познавах, бехме приятели, знам, че нещо беха работили във връзка с този процес, но какво е точно самия, не бех наясно. И тогава му се обадих на него, на Йордан Орманков. Викам, Данчо, преди ми кои материали имаш във връзка с този процес, дето се води във Рим, да се запозная, да видя какво е, що е, да се ориентирам. Човека ми прати каквото имаше материали, да се вика една нощ не спах, тук запознах се това, което трябва и кое е необходимо. Изготви това въпросен лист, аз не беше нужда да го готвя въпросен лист, важно, който се запечата в моето съзнание, да разпитвам. Но така е, че изготвих си въпросен лист, запознах се с твърденията на Мехмед Али Акджа, отде се познава с нашите българи, каква обща дейност имаш преди неговото задържане, преди самия атентат и така нататък. И междувременно научавам, че ще пристига Римския съд, целият състав. Пак повтарям, при съдебна поръчка не е необходимо делегиращия съд да присъства на разпита, не е необходимо. Той няма смисъл такава съдебната поръчка. Но както е, това е вербална нота. Как са се разбрали, сме длъжни да се изпълнява. Аз бех им в положение, имаше на времето един филм «Сам войната е война». Хем да съм им домакин да ги настаня, къде да нощуват, къде да пребивават, да участват в съдебната поръчка. Трябваше да ги водя след изпълнение на съдебната поръчка, да се запознаят с работа на районния съд, примерно в Дупница беха определили Министерството, че да ги води на Римския манастир да се явят, не знам какво, що беше, така нататък. Трябваше да ги посрещна на аерогарата. Изпълнява и тази процедура и пристигаха нашите. От другия ден ще почнем изпълнението съдебната поръчка. Малко се държат, гледам високомерно. Посрещам ги любезно, обикновено така
Поне съм видел, че става тая работа, да се усмихнеш поне най-малкото, да ги посрещаш, така нататък. Не му усмивки, едно високомерно държание, гледам на римския председател, мена така, както е, черпи ги кафе, но още на аерогарата, настани ги тук, така е било, що било. И на други ден започваме заседанието. Тогава думата президент не съществуваше в България. Не се прилагаше, 83-та година говоря. Сега президенти, освен главния президент, който е републиката, президенти на фирми има колкото искаш. Но тогава тази дума непозната беше за нас. Обаче при тях думата пред председател не съществуваше. Затова техните адвокати там така се отнася към мен не като господин председател, а към господин президент. Това беше отношението. Но дори не почваме заседанието, а пък залата беше претъпкана от журналисти от цял свят, особено от католическия свят. Това да посегнеш на папата, не повтарям какво отношение имат по този въпрос. Сега кой от кога, откъде не знам, разбирам, че Интерпол също има. Тук във вестника беха публикувани скоро тази насока някакви лица и така нататък. Почваме заседанието, откривам го и по едно време техният председател Северин Шантапики, че с преводец Асан Марчевски се казваше, прави искане да отбележим в съдебния протокол, нашия съдебен протокол, който се води в съдебно заседание, че в залата, в съдебната зала присъстват назначените служебно защитници, римски адвокати на тези двамата, на Тодор Айвазов и на Жельо Василев. Когато са подписали вербалната нота, италианците са съгласили съдебната поръчка да се проведе по българското законодателство, да бъдат разпитани нашите като свидетели, а по българското законодателство тогава не се даваше възможност за контакт между свидетели и адвокат. Има известни изключения. По някои въпроси адвоката може да даде съвет на даден свидетел, ако той го ангажира предварително, да го посъветва дали да отговори на даден въпрос и да не отговори. Тогава нямаше такова нещо. И понеже те са съгласили да се изпълнява българската поръчката по българските закони, аз нямам право да допусна в съдебния заседател да отбележа, че присъстват адвокатите на хора, които ги разпитвам като свидетели по българското законодателство. Естествено, аз отказах това с определение на съда, отказах това отбелязвам в съдебния протокол и видимо римският председател се ядоса. Той е моят отказ. И тогава официално ми заявяват в съдебно заседание, че господин президент, вие след като ни отказахте да изпълните тази наша молба, ние може да се откажем от съдебната поръчка. Представям си, този международен скандал, това напрежение, което се създава, един отказ от съдебната поръчка, как би се отразило в световната преса по най-различен начин. Примерно, може да се отбележи, че българският съд възпрепятства за правилното провеждане на съдебната поръчка на римския съд или не подобни неща, които все пак да се вика да очернят нашето законодателство, след като с вербалната нота те са поели такъв ангажимент и аз изпълнявам строго ангажимента, които ние сме поели. Така нататък. Италианците твърдяха, че този процес няма политически характер. При този мой отказ и след като се видях, че се ядоса римския председател, аз дадах почивка
И наблизо до залата имаше едно кафе, го поканих да че по едно кафе, заедно с преведача, седнахме тримата кафе, да пиеме. И той още ядосан от този моя отказ, ми каза, господин президент, след като вие ми отказахте това наше искане, аз какво да кажа, като се върна в Рим на нашите органи? Той това ми обяснява. Аз му отговорих, след като вие сте се съгласили да бъдете разпитани като свидетели и след като по нашето законодателство нямат право свидетелите на адвокатски помощи и така нататък, аз ако ги отбележа, че присъстват адвокатите на тези обвинени като подсъдиме по Римския съд, и след като ги разпитам като свидетели, а не като подяваме, че аз не нарушавам нашето законодателство, все едно да ги обява, все едно, че се води процеса като наказателно, да ги разпитам не като свидетели, като подсъдими, да се казва. Затова отказах. Ме викаме, аз това какво па да отговоря на нашите органи тогава, след като вие сте приели, че не е политически въпрос. Но така или иначе, с много дипломация, с стриктно спазване на това, което беше подписано между държави, те не посмяха и не се отказаха от съдебната поръчка. Разпита продължи 2 дена. Много въпроси, аз понеже много бях запознат с много материята вече тогава, но което е така по-характерно, Мехмед Али Акча беше говорил, защото неговите лъжи са безкрайни. Той днеска приема една теза, развива, утре развива друга теза, по едно време се беше писал Исус Христос, да се обявил едва ли не. В нашите българските дипломати в Рим са живяли в едни апартаменти, някаква кооперация на една улица Галиани 36, номер 36. И Мехмед Али Акча е твърдел в показания си, че имало определени дни, освен някои кафенети, де се срещали в Рим и други места, но е ходил често в тяхните апартаменти на Галиани 36 и ги познава много добре и описва, че Желю Василев, секретаря, който е на военния аташе, е по-висок във ръстово отношение от Тодор Айвазов, а пък Тодор Айвазов е по-нисък. А той е тъкмо обратното. Тодор Айвазов е около 25 см по-висок, отколкото Желю Василев. И аз тогава така ми дойде на ум. И двамата ги изтъпаних, да се вика, така грубо казано, пред съдебно съдание, пред самия състав на Римския съд, които гледаха, съпоставяйки един-двама да стоят. Те са заснати даже в пресата, имам това снимките. И то се личи разликата във връзка, че това Мехмед Али Акча е лъгал, че това не е верно. Марят с многото лъжи, които правили така нататък. И така станаха изненадени от тази работа. Някои други обстоятелства. Сега, как да ви кажа, някак си качили на втория ден от разпита, италианците, които малко бяха предубедени преди това нещо, че действително има участие на нашите органи в този заговор с Мехмед Али Акча за този атентат, че това явно, че нека се тяхното мнение се разколеба в тая насока. Винака, че нещата не стоят така и омекнаха, де се вика така нататък. А пък самия Мехмед Али Акча, аз ще продължа след малко пак за поръчката, самия Мехмед Али Акча е
Аз не знам дали сега в момента съществува тази организация. Тя е крайно десна фашистска организация Сивите вълци. И Мехмет Али Аджай е бил член на тази организация. Той тогава е бил около 23-24 години. Преди тази история, за която говорим, още в Турция той извършил убийство на един прогресивен турски журналист и пекчи, главен редактор на един прогресивен вестник Милиет, турски. И преди още той е задържан във връзка с това убийство и са го задържали в един от така секретните и строги турски затвори, военен някакъв затвор бе задържан, още преди се гледа делото в Турция. Как са организирали нещата, по какъв начин и по какъв повод, но повода е този да избегне наказателната отговорност, успяли да организират Сивите вълци неговото бягство от затвора и той от Турция избягал без да се гледа делото още, избягал в Иран. Там е престоял известно време, след това с фалшива самоличност, как е мина през Турция и мина през България. Тук мисля, че е стоял около 33 дена. Това са в последствие събрани данни. Харчил е много пари, е притежавал. Кой го финансирал, не мога да кажа. Явно, че от техната организация, а с кого тя пък е била свързана, също не мога да кажа. След това заминал за Европа, обикол и редица страни, накрая се установил в Рим, когато вече е извършил този атентат, за който ви казах. Сега, дали предварително е имал разговор с него да извърши атентата, или не е имал, или извършването на атентата е използван като повод вече за връзката с него и с тайните организация на Италия и на американските разузнавателни организации, този въпрос не можах при мен, не е поставен и не съм го изследвал, не съм се интересувал. Но във всички случаи, след като е извършил атентата той в Рим, италианските тайни служби и те са свързани, американските и италианските служби, предполагам и сега са така. Те организират да използват този случай, да използват като компромат срещу нашия лагер, за който стана въпрос, и срещу крайна сметка Съветския съюз, КГБ, така нататък. Италианската тайни служби, военното разузнаване се казва СИСМИ. Има данни, че техни високо така отговорни представители са ходили в затвора вече. Той е осъден. Още в началото е осъден Мехмет Али Аджай в затвора. Връзка с него, оттам вече връзка с американските тайни служби и целият компромат това да посегнеш от папата, а пък самите италианци, по принцип, ми направи впечатление, не са били много доволни от избирането на Йоан Павел II за папа в Рим. Защото от 400 години папите са били италианци, а този е поляк. Именно от този повод се иска да използват това противопоставяне вече. Самото настроение на Ватикана, пък и вече посягането на папата пред католическия свят за изготвяне на този компромат срещу източния блок. Така нататък. Но така или иначе, те не отидаха, не пожелаха да отидат да изпълнят вече
по-нататък тяхната програма да посетя районния съд и там Рилския манастир. Техният прокурор Марин мен ме пита, ама защо така и така съкращават програмата? Викам, питайте вашия Сантяпик и мене, защо ме питате? Но както и да е. Въпросът е, че така настроението и предубеждението им омекна, се повтарям пак, съвсем другояче настроение се разделихме с Сантяпики. Той ме канеше да ходя, да му посетя в Италия, то Сицилия. Аз му говорих тогава, че много им голяма мафия от тази маса, после по-голяма от тяхната, да се казва. Подарих му някакви цветя тук, здравец се интересува, защо се подарих му здравец, обади ми се после, че се засадил. Създаде се ни така колегиални отношения и крайна сметка не се събраха доказателства. Действително не се събраха доказателства за нещо участие, защото беше чиста провокация и зато беше оправдателният процес на крайното. Тя мисля 85-та година беше оправдателна присъда. И което е най-важното, диспозитива на оправдателна присъда поради липса на достатъчно доказателства. Доведева, аз съм около 40 години съдя, много дела съм мили при мене. Знам, че или имаш доказателства, или имаш доказателства. Доказателства не се мерят на килограми. Като нямаш достатъчно доказателства, значи не е доказано обвинението. Щом е доказано обвинението, трябва да има оправдателна присъда. И затова бяха оправдани нашите. Явно, че той още така юридически се усетили, че нещата не стоят, че всичко е скалъпено на работата. Но така, иначе стана една, да се вика, световна провокация по отношение на те предизвика по отношение на това по нашите българи, по отношение на източния блок. И беше очернено името на България. България никога не е била терористична организация, не и няма да бъде. Може много грешки да допуска, много други неща, но специално тероризма в България не е политика. Това бих могъл да кажа с няколко думи. Благодаря. Казахте, че сте се запознали първоначално от медиите за този процес. Това означава ли, че в България не се е крила информация за участието на България в политическия живот, в обществения живот? В момента много се говори, че сме на 112-то място по свобода на словото. Тогава имаш ли натиск върху свободата на словото? Вижте, аз не съм усетил такъв натиск. Специално по отношение на този процес, той се широко коментираше с обществените медии и оттам научих аз лично, аз така научих нещата, преди вече официално да ми връщат нещата, така нататък. Но и за други сведения, така не съм усетил нещо особено. Аз тогава съм се интересувал, съм се интересувал много от политиката по принцип. Нали? Моята професия си беше съдийството, да се казва. Но мисля, че имаше си свобода в известен смисъл да се отразяват политически събития в страната и в чужбина. Ако има някакви неща, които се крият, не съм наясно. Може би някакви. Във всички случаи предполагам, че има нещо оставало. Но имаше достатъчно така информация, която да се тиражира в обществеността, така че такова впечатление съм останал. Имало ли е натиск политически върху делата като цяло? Не само като това, той е от международно значение. Политик, който да натиска, да казва как трябва да излезе изхода на някое дело. Вижте какво ще отговоря от моя личен опит. Ще отговоря. Аз поначало не смятах да уча право.
Смятах да ставам лекар. Кандидатствах, приехаме и 2 месеца даже ходих на лекции. Защо не ми хареса това нещо, не мога да ви кажа. Отказах се и следващата година кандидатствах за право, да следвам право. Самия аз не бех наясно какво значи право. Но понеже най-големият брат беше завършил правото, беше съдя, викам, аз ще завърши. След това той беше съдя в Лом, ходих му на гости да го видя там, влиза заседание, хареса ми, така реших и така тръгнаха нещата. Но имаше опитни съдии, подготвени, професионални и житейски много, с много опит. От тях съм чул, от брат съм се учил и от тях съм се учил и след това съм учил от моите хора, когато съм познал, че не трябва да се влияят, че не трябва да има натиск. Ако имало даден случай на натиск, това е в ущърб на правораздаването. Не може без независимост на съдята и на съда да правилно да правораздаваш и справедливо да правораздаваш. Така че, ако е имал опит, аз съм жив свидетел на един случай, когато не е на мене. Аз никой път през живота си не съм позволил някой да ми се бърка в работата. И това съм поръчал на моите, когато съм бил ръководител на моите съдии. Ще си решавате делата съобразно събраните доказателства, съобразно закони, съобразно своето вътрешно убеждение. Нали? Ако някой се опита да ви се бърка в работата, на мен ще дойде да ми кажете. Аз знам как да отговори, как се държа. Мен съм ме сложил за това да отговоря на вас. В Нови пазар, като отидах, аз постъпих сега на 21 март 1955 година. Сам да съдя. Бех 6 месеца втори съдя, защото преди това имаше друг съдя, който по старшинство беше и председател на съда тогава. След това се прибра в София той. Хората така малко с недоволство, малко с пренебрежение говореха за него и така известно недоволство чествах от хората към неговото време служен. Той служил 3-4 години преди мен там. И разбрах, че той за някои услуги, за някои път е явно, че услужвал така. Не някои властници, дали кой орган, както да е. Разбира се, това по никакъв начин не съм го допускал, защото веднъж допуснеш и услужиш на някого по този начин, за който вие ми поставяте въпроса, да се реши даден процес, самите хора, на които ще услужат, те се немат уважават и ти утре немат уважават. Ти не си на място. Накрая аз, когато решах да се прибира в София за 4 години и половина, стоях там, а едно време да се учиш да правораздаваш, трябваше да обикаляш 4-5 години от провинцията да се научиш, а не така и за един път да скачаш нагоре, защото една къща се строи отдолу нагоре, а не отгоре надолу, така нататък. Така че накрая не искаха да ме пуснат, че по-добър съдия едва ли няма да намерят. Защото единствен път там, един председател на Колишки народен съвет не пряко да се намеси в нашата работа, но там беха направени заменки на едни земи по едни въпрос. Това беше масовизация на ТКС, имаше така нататък. Беха взели на първо качество земя, лошни градини на някои хора. Там председател на ТКС, примерно, един кмет, примерно, беше на едно село над Каспича, беше така нататък. Отмених земянките заедно с състава на съда, с заседатели, с вещи лица, с прокурори и така нататък. И публично пред общината, то беше събрало цялото село, инказар на председател на ТКС, това, че ако продължават да допускат такива закони, беззакония, в затвора ще влязат. Те се оплакали на председател на Колишкия народен съвет, те казали, какви са тия, как ще печелят,
как ще печеля, не на мене ми го казал, заместник, как ще печеля така частниците, аз ще правя анкетен съд, аз ще участвам. Добре, накрая на едно съвещание, като го натиснаха в Шумен. Какви са тия изказвания? И това накрая ще те вика, извинявам се, сбърках, аз на мен ме спомня Данилов, но ние бехме врагове с теб, ама що им приятел. Викам, кои врагове, бе? Ние служим на една държава. Причем има различни виждания по даден въпрос, това е друго нещо. Вие нямате право да се бъркат работа на съда. Винаги съм държал на независимостта на съда и това държаха, голяма част от съдийци държаха това нещо. И имаше правосъдие. Сега пак повтарям, не знам подготовката каква има от университета. Стажа, спомням си как се караше, какъв стаж се караше. После трябва да имаш право на кадрова политика. Да се по-малки съдища, да се обиграеш, защото какво си иска от съдята? Това го говоря, защото моите любовчета на съдийството, не адвокатството. Съдята трябва да има при всички висок морал. Трябва да бъде справедлив. Трябва да спазва законите. Не трябва да се подава на никакви влияния, ама абсолютно никакви влияния. Ако иска да постановява законосъобразни и справедливи съдебни актове. Пак повтарям вече много пъти, съда абсолютно независим трябва да бъде. Нека се сменяват власти, нека се сменяват партии, нека се сменяват каквито искат поляни. Съдята си е на място. Аз не съм съгласен много и с тази формулировка на Висшия съдебен съвет. Те по едно време, даже когато се избираше първия Висш съдебен съвет, трябваше да се изберат съдии за участие в този съвет. Имаше 2 събрания, аз бях още на работа в съда и 2 пъти ме избираха да бъда председател на събранието за избиране на тия съдии за Висшия съдебен съвет. Даже и мен ми предлага, ако искам да ме изберат, аз отказах, аз ще обичам производство да се вика, казваме, грубо казваме и така нататък. Но по едно време беха събрали Висшия съдебен съвет, освен съдии, прокурори, следователи, адвокати и така нататък. Ами, говорим разделение на властите. От Монтеско идват нещата и така нататък. Но председателя на Висшия съдебен съвет е министър на правосъдието. Министър на правосъдието е представител на изпълнителната власт. Верно, че той не гласува, но все пак неговото присъствие, той председателство, той влияе върху решенията и върху цялата дейност на Висшия съдебен съвет. Следователно, това разпределение, де се казва, на функциите, не отговаря на разделението на властите. И редица други неща има. Те трябва да има Висшия съдебен съвет, като до някъде трябва, неговите функции трябва да ограничени. Примерно, да приемем само, да кажем, кадровата политика. Но всички функции са изелите там, съдебна дейност, сгради, не знам какво, бюджети и други истории, трети. Ами, какъв е смисъл на Министерството на правосъдието да участва? Неговите функции взема и така нататък. Тя е сложна, много сложна е съдийската работа, не е така опростена, както някои смятат, но важно е това, което го казвам. Почтеност, строгост, справедливост и независимост. Немаш при нас по това време да се казва зелени каки, не знам кой какъв бил, що какъв и такива, дето разправят всички истории. Не. Аз не помня, а пък това за корупция специално, това беше нещо недопустимо. Такова беше не само моето възпитание, ами възпитанието на голяма част от колегите, с които съм учил, които няма. Едва ли съдята по почтеност трябва да бъде над обществото. По почтеност, по пример,
на прилагане на законите, по отношение на почтеността, във всеки едно отношение, разбирате ли? Такова трябва и така трябва да бъде. И това пожелавам на младите хора, да дано разумеят тия неща, да не се подават на разни политически влияния. Без значение, мен не ме интересува кой откъде е. Нека политическите си има свои убеждения, да си има в себе си. Но по отношение на професията не трябва да има никакво влияние. Там само професията, опита и доказателствата, които те да се решават, да са основното при решаването на отделните казуси. Споменахте за кмет, който е правил някакви заменки и изказвания. Тогава допустимо ли беше властта да злоупотреби? Имате ли в практиката си наблюдения на някой депутат или някой по-висок в партията съдебно дело срещу него, дори и за подобни заменки земи? В момента доста се шуми около това кой как се разполага с имотите си, особено в политиката. В какъв смисъл да имам впечатление? Дали сте водили дела или поне да знаете за дела, които са водени за злоупотреби от властта? Тогава БКП беше единствена партия, вписана и в Конституцията. Нямам. Аз лично не съм водил такива дела, макар че стотици дела са мили през ръцете ми, във всички степени на съдилищата, на които съм бил. Но някакси тогава законността се спазваше много повече, отколкото сега. За съжаление. И може би тия неща не достига до правосъдието. Си ги решаваха, ако трябва нещо по партийна и друга линия, си ги решавали, но такива дела не се водеха. Не е имало пред очите ми, не си спомням аз такива процеса, макар че толкова години са били при мене. Но, как да ви кажа, аз съм примерно, понеже преди стана председател на окръжен съд, бех зам-председател на градски съд. Водах наказателна колегия и, пак казвам, имало случай, съм гледал дела с месеци, имаше стопански престъпления, така нататък. Същевременно сега и като адвокат вече научиха ме и след като граждани са следа, се говори на принципа на специално разпределение на делата. Значи, всички дела тогава, аз бях съдия до 1992 година, всички дела, които постъпваха, се разпределят от шефа, от ръководител, председател на съда. Или от заместник, зависи. Сега като дойде делото за разпределение, като го образувам аз с резолюция и вече го разпределям на кой съдя, ама аз си знам в съда от съдиите всеки един съдя, кой най-добре би могъл да разгледа даден казус. Защото това се предвиши смъртно наказание. Имаше смъртни присъди. Аз съм правил анализ на така наречен точно тежка криминална престъпност за София окръг отделно и за София град отделно. И средно годишно ние имахме по 4-5 убийства на битова основа и 4-5 опит за убийство. Това беше целогодишно. Така се развиха нещата вече при наша демокрация, че то не месечно, ми седмично ставаха по толкова убийства. Да кажем,
да оставим по жестокостта, по която се извършват тия разни разчленения на трупове, разни други, трети, пети, десети, и така нататък. Да оставим, че самата битова престъпност не имаше този размер. Имаше някакси страх от властта, от дисциплината на властта. Според мен сега в момента, освен че не се прилагат законите така, както трябват, но нема достатъчно държавата по отношение спазване дисциплината и законността в държавата. Не се спазва. И това позволява на тази битова престъпност. И ще ви посоча един такъв пример. Преди няколко години, колко станали, се води едно дело, то получи публичност на този световния шампион по ски. Това Савицки ли беше, как се беше? Ставицки, да, който в пияно състояние уби едно момче с автомобил по Черноморието и осъкати другото момиче за цял живот, че не е човек на място. Тогава, по мое време, за условно наказание се налагаше по изключение, когато има смъртна катастрофа по вина на даден водач и когато пострадалия е близък на водача. Дали е баща, майка, така пътува с автомобила това, и то не винаги. Той деше вика, Господ го наказа, че само с причина за смъртта това, но с това всички обстоятелства. За конкретния случай се решаваше дали евентуално да се положи условно наказание или не. Сега гледам на всички условно наказание. И на това Савицки, след толкова мотание нагоре-надолу, 3 години и половина му сложих условно наказание при това тежко престъпление. Но това поражда несправедливостта в обществото. Въпросът е, винаги ми е било яд да чуя, че нямало закони и че не захва. Не е въпросът. Закони винаги е имало, има и ще има. Въпросът как се прилагат. Не може по отношение на мен да се прилага по един начин, по отношение на вас по друг начин да се прилага. Това поражда тази несправедливост, която съществува. И сега, 2 дума само ще кажа, че имам чувството, че това сегашното правораздаване не е истинско правораздаване, а едно занаятчийско правораздаване, грубо казано. Защото нито има срочност, не може да се мотая с месеци, с години дела да свършиш, не се изготвят мотиви с месеци, години, не знам какво, не знам що и така нататък. Трябва бързина и качество трябва. Това има резултат. Решението на съда, решенията трябва да се изпълняват, ама те трябва да бъдат законосъобразни. И второ, освен законно да отговарят на съответния казус, трябва да действат и възпитателно обществото, а не само така да минат нещата, да се размотават. Примерно, вчера някой ме питаше тук, защо се мотават това дело, този дето загина колегата ви, журналиста, този Милен Цветков. Какво има да спорят толкова много? Доказано ли е извършителя, че употребил наркотични вещества? Доказано е. Че не е спазвал правилата за движение, не е справила. Че журналиста няма никаква вина, човек си това на червен светофар. И той го удря и го убива. Какво има да се мотае с месеци, с години? И не може да приключи следствие, то ще се мотаят, да кажат дали е виновен или не е вина. Какво има толкова сложна работа? Въпросът е, че трябва бързина и оттам възпитателно въздействие. Там иначе нещата заминават. Ама вече починалата го няма, така и нататък. Там се варят несправедливостта, недоволството в обществото и така нататък. Доста се, може би, видоизмени. Помня в моето детство битовото насилие се водеше престъпление.
и хора, нали, въпреки роднинските си връзки, можеха да отидат дори в затвор за насилие домашно. Не говориме дори за опит за убийство, а просто за насилие. Да. В момента практиката е стигнали до полиция, на ниво още полиция, казват, ние сме до тук, не процедираме по-нататък. Ако искате, заведете дело, държавата няма повече участие и всичко трябва да се финансира. Как се процедираше тогава? Тогава по същия начин ли беше? Вижте какво. Домашно насилие винаги е съществувало и съществува, да се казва. Но зависи до каква степен на домашното насилие. До каква степен се изразява. Сега, ако, да кажем, нещата се изразяват това, да кажем, да се скараш нещо или му дариш един шамар и два шамара, това е лека телесна повреда, по частен ред може да е тежко. Ако се повтаря постоянно, като инцидент, но така да мине. Но ако се повтаря за постоянен период от време, а оттам влияе върху възпитанието на децата и върху целостта в спокойствието на обществото и т.н., тогава органите, прокуратурата специално, тя трябва да поеме нещата, да се води разследване и да се мине по общия ред. Ако трябва в затвора, ще влязат. Не знам какво ще трябва, вас ще получи своята наказателна отговорност. Нека си много по-редко нещата достигаха до съда, защото самото домашно насилие не беше в такава степен. Това, като чета се, ако убил жена си, не знам това, не знам на какво станало в пресата, чета в интернет, нямаше такава престъпност. Пак повтарям, освен тежката, която ви казах, анализа, нямаше така. Аз я приемам като битва присъстваше изцяло, не беше в такава степен. Но нямаше никаква пречка да се прилага закона точно при по-тежко посегателство или по-продължително време, повтарящо, рецидивиращо такова домашно насилие, вече държавата поема функциите на обвинител и съответния съпруг или как ще бъде там и съпруга или така нататък, да се понесе своята отговорност. А не се е разделяло по полов признак правораздаването тогава? Не. Давам думата на Даниела Трендафилова, участвала в изготвянето на протокола за Римския процес. Работех като съдебен секретар в Софийски окръжен съд и се вълнувах от това дали България наистина е участвала в атентата срещу папата. Впоследствие отидох да живея в Германия и много пъти, когато казах, че съм българка, бях обвинявана от немци, които смятаха, че наистина ние сме взели участие в атентата срещу папата. Затова години наред се интересувах от това, кой всъщност беше организатора на самия атентат, тъй като знаех, че в България няма участие и няма българска следа в този атентат. След много години разбрах, че от немската телевизия разбрах, че постовете, които е трябвало да охраняват самия папа, не са били на местата си. Самата охрана не е била на постовете си. Така показан материал по немската телевизия показваше и даваше да се разбере, че едва ли не тайните служби на Ватикана са искали да бъде организиран този атентат. Затова направих едно стихотворение, с което искам да поздравя съдията Трендафил Данаилов и го нареках, озаглавих го на легендата Трендафил Данаилов от Даниела Трендафилова. Поздравявам те с това стихотворение, написано от мен по повод на съдебната поръчка, която ти разглежда за атентата срещу
Папата. 90 години ти навърши и нищо не можа да те прекърши, защото силен си човек и гледаш винаги напред. Какъв човек, какъв съдия успя, доказа на света, че в атентата на Акджа не съществува българска следа. Легенда те нарекоха сега, защото ти показа на света къде намира се престъпността и как прехвърлят отговорността. А днес сме част от тази Европа, неправдата на нашата порта тропа и се нуждаем от юристи като теб да въведат в България те ред. Благодаря. Моля, да си жив и здрав още много години.